От култофутболист до брутален убиец. Кой е Марио Метушев? Роден на 30 март 79 година в Гоце Делчев. Той е бивш футболист и треньор. Играл в множество отбори като Ботев Пловдив, Черно море Варна, Бероя Стара Загора и много други. На 14 юни 2018 година Метушев и приятелят му от детството Красимир Колджиев Дзъмбо решават да се почерпят с обилно количество спиртни напитки в местното заведение. Между двамата възниква спор, който прераства и в кавга, но персоналът на заведението успява да ги успокои. Двамата приятели преместват запоя в къщата на Дзъмбо, която се намира в близост до заведението, където майка му правила празничен обяд по повод Байрям, който те празнуват като българи мохамедани. Около 16 часа майката на Колджиев вляза да сервира храна и станала свидетел на най-кошмарната за една майка сцена. Синът й лежал на земята, облян в кръв. Оказва се, че Метушев наръгал най-добрия си приятел 97 пъти, а той самият бил с 11 прободни рани. Когато майката на Дзъмбо видяла тази отвратителна кървава сцена, Метушев и казал нещо изключително отвратително. Прочети статията във Вибок 7, за да разбереш какво точно ѝ е казал. И до ден днешен не е ясно защо Марио Метушев е извършил това тежко и немислимо престъпление. Но най-често срещаната спекулация е, че бившият футболист подозирал приятеля си в предателство. На 15 август 2023 година века се решава Метушев да остане за трешетките до живот. Какво го е провокирало да направи това брутално престъпление?